Студио 1 на Радио София. Прекрасно студио. Катя Генова и Емил Табаков. Виждам. Здравейте. Специални поздрави на двамата. Здравейте. Здравейте. Да, можеш да останеш да чуеш за какво ще става въпрос. Катя Генова е организатор на едно страхотно събитие. Катя, кажи, моля те, разкажи за коледното матине. Коледното матине е свързано с едно видение и това видение е за усмихнати хора в коледната сутрин, които си обличат новите дрехи или ако нямат нови своите официални дрехи и отиват на едно прекрасно място, зала България, слушат божествена музика, изпълнена от още по-божествени изпълнители, след което си тръгват щастливи от зала България и чак тогава се втурват към моловете, към магазините и към своите кухни. Ето това видение мое стана причина да се опитаме да организираме заедно с Българското национално радио. Това е концерта на Виенската... Извинявай, това е концерта на Виенската филхармония в коледен български вариант. Това е концерта на Симфоничния оркестър на Българското национално радио, детския радиохор, специални солисти. За първи път матине на връх Коледа в София, в зала България. И само нещо искам да кажа важно. Хората имат нужда от това и ще ви кажа защо. Една моя приятелка ще подари за Коледа подарък на своята сестра, която живее в Смолян, билет за нашето коледно матине. Ето това ми дава вяра, че изпълняваме ангажимента си към хората, да им създаваме онова, от което имат нужда. Така ли е, маестро Табаков? Да, точно така. Но само искам малко да поправя колегата ви, който се обади оттам. Това не е новогодишен концерт на Виенската. Аз се опитах леко да се пошегувам. Веднага си връщам думите назад. Извинявайте. Разбира се, да. Да. Не, въпросът е, че слушаме, това е съвсем различен вид музика. Не музика, която на Нова година се изпълнява, а това е коледна музика, която благодарение на идеята на госпожа Генова и в разговор с ръководството на Националното радио ще бъде осъществена. Аз се радвам, че ще имаме възможност ние, Симфоничния оркестър, заедно с детския радиохор на радиото да вземе участие. Нашата известна певица Ина Кънчева и флейтиста Явор Желев. Какво ще свирите и какво ще пее хора и солистите? Ами музика точно, която е така предвидена, е писана за коледните празници. Песни известни от Адам, от Шуберт, от Бах, музика на Респиги, музика на Хендел, Бах. Това са композитори, които са писали много музика точно за такъв повод, за коледните празници. И само аз да добавя, Асена, извинявай, че взимам ролята на репортер, заповядай, моля ти да кажа, че почти няма билети вече, което много ни зарадва, защото ние мислехме, че Коледа ще изпразни София. Оказва се, че хората имат нужда от това събитие и който още не си е взел билети да побърза, защото може и да има на черно, както си говорихме с Сибина. Да, тъкмо щях да ви питам, не е смело на Коледа, когато хората обикновено гледат да заминат извън София, но очевидно не е смело, ами си е абсолютно реалистично. На 25 Ние сме смели хора. Да. Добре, браво, Катя, за идеята и голям успех на вас, маестро, на самата дата 25. Между другото, понеже сме така в ситуация на класации, маестрото е мъж, избиран 2 пъти за мъж на годината, 1 път в Америка, 1 път в Англия. Аз пожелавам до година, като правим класацията на най-търсените думи в Google, да има вашето име и да има коледното матине. Да. Добре, благодарим. Всичко хубаво. Благодаря.